сигащи гледате филма. Последният растенишки домат. И това е последният растенишки домат. Ето го. Последният растенишки домат. Така мой така. Звучение за да филма. Що спиш като едеш? Да не ми пръсне в очите. Спиш като едеш. Пръскал ли ти е домат в очите, като го радиш? Краставица пръскал ли ти? Краставица по не. Домат? Ням-ням. И кифтета. Я се приятел. Кич-кич-кич. Кифтенца. Таквички поне още има. Те все вокруг дыги сада. Пътечката, дето е малко над спирката. Има две ябълки там. Едната хубава, доста. Дето има нещо, ще се изрязва. Той изрежа. Мото не е дума. Кой е моя сок сега? Естествено. Това е дето към водата. Трябва да изпия. Пийте, ще се сипя.